Здравейте, уважаеми зрители! Днес в Фолклорна трапеза ще говорим за Гергьов ден. Той, както знаете, е с постоянна дата в празничния ни календар. На 6 май църквата припомня делото на Свети Георги, а народът отбелязва празника с цял цикъл от старинни обреди и обичаи. Може би още тук е времето и мястото да си припомним, че 6 май е официален празник в страната ни. Почита се Свети Великомъченик Георги Победоносец. Светецът се възприема като покровител на армията. Ето защо Гергьов ден е ден на храбростта и българската армия. Честит празник на всички работещи в армията! Както вече споменах по-рано в предаването, на 6 май църквата припомня делото на Свети Георги Победоносец, а народът отбелязва празника с цяла поредица от старинни обреди и обичаи, фолклорни програми и събори. Любопитство събужда фактът, че нашият народ нарича празникът Гергьов ден с много имена, всичките близки по звучене. Гергьов ден, Гюргов ден, Герги. Всички знаем, че земеделската година се дели на две – зимна и лятна половина. С Гергьов ден започва лятната. Може би затова в народните представи Свети Георги е повелител на пролетната влага и плодородието. Покровител е на земеделците и най-вече на овчарите и стадата. Тук е мястото да честитя празника и на всички български земеделци и овцевъди. И да не забравяме именниците. Бъдете и вие честити! Yeah.
темата за водата в българските традиции е една от най-интересните. Ето защо ще ви запозная с някои от вярванията, свързани с Гергьов ден. Едно от тези вярвания гласи, че по това време на годината всичко е обвито в блага роса. Затова още преди да пропеят петлите на Гергьов ден, хората отиват на някоя поляна и се търкалят в утринната роса за здраве. На Гергьов ден се прави и обредното къпане в реки и извори. След изкъпването се гребва от водата и тя се отнася в пълно мълчание до дома. Там тази мълчана вода се използва за замесване на обредните хлябове. На Гергьов ден магическа сила има и дъжда. Нали се сещате за народната приказка? Всяка капка дъжд на Гергьов ден носи жълтица. Thank you.
Ето още няколко интересни момента от празничната обредност на Гергьов ден. Както се досещате, голяма част от обичаите, изпълнявани на Гергьов ден, са свързани с осигуряване на плодородие. Един от тези обичаи е заравяне на първото червено яйце, боядисано на Велики четвъртък, в средата на нивата. В някои краища на България стопаните вземат сламата, запазена от трапезата на бъдни вечер, и я разхвърлят и симота. Другаде я палят на високи места над селището за предпазване от гръм и градушка. Но сега нека да се съсредоточим около трапезата на Гергьов ден. За няколко минути ще ви отведем в русенското село Бабово, за да ви срещнем с едни от участниците в местния кулинарен фестивал, фамилия Симови от Сребърна. Казвам се Димитрина Симова, от село Сребърна сме. Ние сме фамилия Симови, участниците в тази годишния фестивал. Не за първи път участвате тук, нали така? Вече за трета поредна година участваме. Всяка година с различна трапеза ли се представяте? Да, всяка година с различна трапеза. Бяхме с трапеза за сирни заговезни, бяхме с жетварска трапеза. Тая година сме с трапеза за Гергьов ден. Много е богата, с много ястия. Нека да кажете какво включва една Гергьов денска трапеза. Ами на Гергьов денската трапеза първо би трябвало да има обреден хляб и обязателно ястияна готвени с агнешко месо. Нека да се спрем първо върху хляба. Каква е неговата рецепта и какво е специфичното за украсата му? Хляба е типично тесто, хлебно тесто, замесено с мая. Украсата на хляба отстрани плетеницата, това представлява кошарата. Отпред първото топченце е кучето, магарето до него, овчаря, овена с овцете и агънцата. Отпред обязателно кръст има, символа на християнството, и гегата, овчарската гега. А какви са останалите ястия? Останалите ястия са, това е агнешко с ориз и булгур, агнешка дроб сърма, агнешка варена главичка, това е лучник, баница с пресен лук, това са топки, по-нашему казани писмеди, старите баби така му казваха едно време, хлебно тесто с сиренци вътре, нещо наподобаващо на милинките. И отгоре е полято с полив, кисело мляко и яйце. Овчо кисело мляко, това мляко ми е от миналата година. Почти от юни месец миналата година, ето го, може да го опитате. Как го съхранявате? В хладилника. Запечатано, вакуумирано, не е варено обаче. Само задушено в кисия, нейлонова, затворена капачката, докато е топло, се вакуумира и в хладилника, и от миналата година е. Обязателно варено жито трябва да има на Гергьовденската трапеза, още повече днеска и задушница, и житото е на масата ни. Селска торта, обикновена, едно времешна, моята майка така съм я запомнила да прави, три блата с нишесте слепени, ориз с мляко имаме, сирени прясно, баница с сирени, агнешка чорба обязателно и сладки корабета. Това е на трапезата ни, което е. Ще участвате ли в конкурсите за греена ракия и зелева чорба? Да, на масата имаме две греени ракии от двама представители от фамилията и две супи. Да, участваме в трите раздела и в другите раздели на пет юнак и най-лична мума. Пожелавам ви успех в тези конкурси. Само да кажете, имате ли специфична рецепта за зелева чорба във вашето село? Обикновено аз в нашата къща си правя боб с
зелева чорба и зеленце нарязано вътре. Това е което е. И джуланена чорба с кисело зели. Това е. Казахте, че вие сте фамилия Симови. Каква е родствената връзка? Родствената връзка е, аз съм с моя съпруг, дъщеря ми, брат ми, снахата и първи братовчет моя. И внучката ни участва с нас, но поради причини отсъства днеска. Виждам, че сте постигнали приемственост. Това ли е идеята и кога започнахте да се явявате по фестивали така, като фамилия Симови? Ами вече 7-8 години се явяваме по фестивали, най-вече в Сребърна участваме. Там имаме фестивал на Гозбите, на Добружа, Гозбите на Добружа. Най-вече там сме редовни всяка година и по Нова Черна ходим на Мамалигата на фестивала. Тук вече сме трета година поред. Заздравява ли това семейните отношения? Да, да. Закрепва много семейните отношения и ни сближава още повече. Нека да ни разкажете как приготвяте сиренето във вашето село. Ами, първо млякото се затопля, като си сложиш пръщчето така, да не е горещо, леко топличко. И слага се маята на литър мляко, 4 до 5 капки най-много мая. Като се хвани млекото да стане гъстичко така, нарязва се с ножа, с лъжицата обикновено, на парчета така и се сипва в цедилката и се закача после да се отсежда. Това се отсежда тук и след това, като се поотседи от тук сурватката, се затиска по този начин, отгоре върху дъската, нали, когато е повече, по-обемно, може да се сложи някаква тежест, нещо. Старите баби едно време слагаха един камък отгоре да затискат сиренето. И това е. После вече, като се отседи, хубаво да спре, да тече сурватката отдолу, развързва се и се слага в тава и се осолява сиренето. Това е технологията на домашното сирене. В днешно време приготвяте ли все още по този начин сирене? Ами да, обаче вече си купуваме мляко, нямаме вкъщи, аз това съм го купила. Какво мляко е това? Това за момента е краве. Да, защото още овцете не могат да ги доят. Имаме там в село овце, обаче агънцата са малки, не са доят още овцете той време. И зато и купихме краве, просто да покажем как се прави. Има ли все още стада, така големи стада в Сребърна? Не, няма вече. Рядко са двама-трима човека, които имат по 10 на овце и това е. А празнува ли се все още Гергьов ден от жителите на селото, в семействата? Празнуват го по семействата. Той и именици, и тия, които са били едно време чубаните, празнуват си празника, да. Празнува се. Yeah.
Традиционно за Гергьов ден се приготвя агнешко. Чевермето е един от вариантите за прасичната трапеза. По-характерно е за Родопската етнографска област. Ето защо сега от Северна България ще ви пренесем в Родопите. Вижте как в Крумовград приготвят чевермето. Ще ви помоля да се представите най-напред. Казвам се Николай Бургуджиев от село Аврен, Крумовградска община. Казвате ни тук как се приготвя чеверме. Любопитни сме каква е предварителната подготовка преди да се сложи тук на огъня. За родопското чеверме са необходими основно три неща. Родопско агне, задължително, хубав майстор и хубав овар. Разбира се, има и доста предварителни неща, които трябва да се направят за това чеверме. Нали, да се приготви агнето, както виждате, тук на един, да се нанижа на така наречения кол, нали? И се изисква време. Огънят е много важен. Да се с умерен огън да бъде, да се приготвя, да се слага тук в двата края на агнето, за да стане по-сочно, вкусно, да не... И отгоре с това мазило, нали, се маже, за да бъде, за да не пресъхне. Какво е мазилото? Мазилото е, се използва от самото агне, булото се казва, нали, мазината. На тази пръчка се нанизва и през цялото време, периодично така се мажа агнето. Ядат ли се овце по вашия край? За радост има все още стада, но много намаляха. Значи, това е и тревожното. И трудно е това овцевътство, трудно се гледат овце. Иска се здрави крака, се искат. Затова така, доста народ това ги спира, нали? Защото целодневно трябва да бъде с животните. Тенденцията е към намаляване на животните. По какви поводи правите чеверме тук в източните Родопи? Еми, поводи се намират много. Семейни празници, събирания на колективи и традиции изобщо родопското чеверме. Много често го използваме за повода да се съберем, да си попеем и да се повеселим. Колко часа отнема приготвянето на агнето по този начин? Еми, може да се каже, че час и половина отива докато се приготви и вече като се е готов огън и отнема минимум 4 часа, за да стане хубаво. Мъжка работа ли е това? Ми, чисто мъжка работа. До сега поне аз не съм видял жена чевермеджия или нещо от този род. Да. Thank you.
13-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк предстои. От 1 до 5 юли 2021 година участници от всички краища на Стария континент ще радват публиката в Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Високи награди и телевизионна популярност за участниците, класни и завладяващи изпълнения за публиката. Заповядайте и станете част от идеята за сближаване между народите чрез музика, песен и танц. 18-то издание на Черноморски събор Еврофолк ще се проведе от 1 до 6 септември 2021 година в Царево и Китен, България. Подножието на Странджа планина и на брега на Черно море почерпете от живителната сила на народното творчество. Съборът е със състезателен характер и носител на сертификат за качество от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Заповядайте! И нека останем единни в каузата за съхраняване на стародавните фолклорни традиции. Няма съмнение, че Гергьов ден е сред най-обичаните от нашия народ празници. Празнува се повсеместно. Днес в рубриката Етнонаходка ще имате възможност да видите как протича празника в Пазарджишкия край. Обичаят пресъздават самодейците от групата за автентичен фолклор село Голямо Белово с художествени ръководители Росица Терзиева и Анна Кихайова. Добро утро, старо маки! Какво вариш тата идва? Еми, бабо, какво вара? Ми я, бабо, служила съм да вара сутляш. Днеска е Гергьов ден. Ми, нали знаеш, че на Гергьов ден без сутляш и без ягне курбан не може. Затова черво съм служила от още от събани да сварим. Ама го нема дедо ти да донесе сок и дръва. Тук съм, Ида, ей, дървата. Айде, Георги, тури и дръва. Сутляша не мога да сваря. И дойде време да връмим горно Свети Георги, я е сам сварила сутляш. Тури колене, кой дръва, после да гледа. Какво ке правим на Свети Георги? Е как, бабо, какво ке правим? Ми днеска е празник, Гергьов ден е. Едно време чедо, кога ни се е селото заселил. Старите ора, правят едите ми. Целото по края с оброчища на светлии са го заобиколили. Та светиите да не пазат, да не защитават. А па там гор на най-големата поляна, на най-обовото место, от най-старите дървета, оброчище на Свети Георги направиле, голем кръст туриле и ягне курбан заклале. Та Свети Георги ни е защитник на цялото село, пази не от зло, защитава ни йората и стоката. И затова чето сега днеска ние ще го потачим, да идем там да му почетем празник. Затова чето. Христос воскресе, мале! Воистина воскресе, невести! Рано сте ми станали, всичко сте ушетали. Като гледам, за празник сте се приготвили. Що си заръчала? Всичко сме турили. Браво, чедо! Много го сте направили. Невесто, като тръгнете, чедо, да дойдете стоката, нема да изсипваш водата от котела. Нема, мале. Снощи съм ти натопила млечка. Като идеш цялото стадо да порасиш, да ни е много млечна годината. Бива. А ти си не като идете при овците, по залче от колата да чупиш. На всека овчица залче да дадеш. И да благославяш, сине. Колко зрънца чиница има в колата, толкова големо стадото да ни стане. Бива, мале! Ама тук да ме да връзваш по едно червено конче. Чи моро с лоши очи да ни участват стоката така, че. Така, мале, така. А, така. Мале, червеното яйце! Ооо! И аз съм го забравила, чето и съм го забравила. Добре, че си го донесла. Ми кави венчето за който. Забравили сме, мале. Я чето на пръжа направете едно. Айде. Айде пръжа. Старо макио, а бистрина и макия не казава добро, това бита Аристос воскрес. Оти чето от Велиден до Свети Спас се поздравлява така, така чето славим възкресението на нашия Спасител Исус Христос. Да знаеш чето, като излезеш навън, да срещнеш по-стари ора, по-големи от теб, нема да им викаш добро утро и добър ден, ти им речеш Христос воскресе, те ги ти отговорят чедо какво трябва. А
за какво ти е червеното яйце? Ми червеното яйце, баба, съм го скрила от вас на Великден да ни го строшите. Като идем днеска на Свети Георги, там на оброчището, ще занесем китчици. Свещички ги си запалим, ки да не се занесем и на Свети Георги дар от нас, от Великден. Нали знаеш песента какво се пее? Червен, червен Великден, зелен, зелен Гергьовден. Та да потачим и ние Свети Георги с червено яйченце, да ни даде здраве бирикет за цялата година. Добре, така че, към небеса, направите. Ето, мале! Ааа, Ная, какво е? Я, баба, какво венче ти е направила стриня ти? Като идете сега с дедо ти при стоката, ке си избереш най-убавата овчица, ке й туриш венчето, всичките като ней да станат. Добре, айде, син. Георги, не мой, чекай. Забирайте невестите и вървете да дойде стадото. Яко е време стана. Айде, вървете. Айде, дедо. Айде. А, вървете. Христос, възкресе, мале. Воистина, възкресе, Щерко. Ама кое време стана? Ма как и те от темно са се изтрепала от работа? Ти си спиш. Еми, спеше ми се. Ама какво ще ти се спи? Спите си ми. Вечер по сукаците с Сергенето, сутрин не мога да те дигна да ми помогнеш, срамота е, мамо ми, вече си голема. Ама да идеш сега в зимник. На амбара съм турила синичето с капак. Да го вземеш, право ванка на колата да го носиш да го качиш. Мале, оти ти синичето. Еми оти чедо я. Сутля ще го вара в тенджурата, ма като идем на Свети Георги, от тенджурата ли ти кусаме? И турим синичето всичките да си кусаме. Иба, мале. Айде, връни. Връни, чедо, връни. Тормот. Да не дарим от овенче на моята овца. Що се не бе, Георги? Стига да е пазно гадята. Ама оти разсръди детето на новия празник, бре. Точно стадо най-кръчвата овца е. Ма срамота е. Не мой баба да плачеш. Не мой баба да плачеш. Село, село, ки ми се смее. Еми да ти се смее на теб. Не мой баба. На убав празник не се плаче. За смешини и здрави, чедо. И на година ки дойде Гергьовден. Ки вземеш венчето, ти ги си избереш овчицата, ти ги му сложиш венчето. Не, не, не мой баба да плачеш, не мой. Мале, идем. Ама ти заборави като лани да заръчаш. Да прецадим целото млеко. Ама ние всичко сме сторили. Прецадиме го. На цело село млеко сме раздали. Всичките ни благословия. Да се отвои, да се отрои стадото. 300 овци до годин да гледаш. Е, амин, дай амин. Боже невести. Нората от устата на Господ в сърцето. А, дано. Дано сме живи и здрави. Да не стигне благословията. Ама трябва да чекате, да ме подсещам всека година. И си знаете самички, стопанки ке се утре в кащи, да знаете реда какъв е. Така, мале. Така, така чай. Айде. Христос воскресе, деца. Камбана удари. Черта позна. Ето, свалила съм аз ученичка за здраве. На всичките. Бива, мале. Дай да си айде пуснем. Да си пуснем. Айде! Да ни е на помощ, Свети Георги. Да ни е на помощ. Айде, баба, куси си, виж колко хубава ченичката. Куси айде, си, баба. Да ни е на помощ. Мама, каква е хубава ченичка. Много, баба, хубава. Да, много хубава. Айде на всичките, айде невести. Елате да си пуснете. Хубава е. Хубава ли е, сине? А, така. Кусите, кусите, да видиш хубава. Хубава е. Хубава ли съм я направила? Е, ти обаче знае имаме. Като всека година си я направила обаче. Живи за. Айде, кире. И сега ти наточи ли виното, баба? Наточих виното и пекох ягнето. Е, жити здрав да си, баба. Всека година така да правиш. Работни са ни и невестите. И сина ни е уреден. Всичко се приготвя. Ама не можете чекати, Георги. Връгай, впрегай колата, невестите да качваш стотребе на нея. Покачите курбана, всичко да качите. Бива, мале. А Люко, ти връзваме ли? О, вземи го е Орто, мамо. Мите и Ергенето ги се люлят. Па да видим, некой Ергенин може и момата си открадне. Ага. Вървете, че яко е време стана. Върви, мале. Стриноано! Стриноано! Кой вика? Я на Стриноано ти викаш? Еми, ти идеме да обикаляме по нивето. Некой от вас ще дойде ли с нас? Ма бивало, Стрина, да не дойде ми. Я колко ниви ми, колко ли влади имаме. Ми да помага Свети Георги тая година, много берикет да има. Да сте живи и здрави, че сте се отбиле. Я децата ки дойдат с вас. Кръста носи, Бога молим, Боже, мили Боже, дай ни Боже, Русо.
Свети Георги! Хубав празник! Свети Георги, голем празник! Жено, добре, че ставаме по-рано, да сме прави! Всека година сме прави и Саша ще сме правите! Така е! Айде, сестрице, дай да постелем тук! Тук е най-уловото место! А от тук най-уловото се гледа урок! Постигайте, постигайте! Щото пак е от селото е почернело двора! Ще се напълни поляната! Село, село ги дойде днеска! Свети Георги, убав ден! Така, така! Ей, кумците ида! Айде, кумбе, Христос воскресе! Истина воскресе! И тая година се не предварила, ама... Като всяка година, кумица! Ама какво да правя, кумо? Голема челят, да я улюдиш, време иска! Така е! Ама ще си седнем тук до вас? Ще седнем, ще седнем! Тая година борба за здраве имаме! Така, така! Живи здраве! Айде, седай! Кумец! Айде, Божи воскресе! Наистина воскресе! Айде, почийте близо до нас! Тук ги се Возме си в малата, така и на празна. Кумец, право ти опитам от твоето вино, да видиш колко е умово и силно. Чекайте, ябва ти тура една китка на Свети Георги. Ама много сте павли, агави кумшиките, агави! Попръже, идвайте! Спаско, не мой така! Поп, стари се! А, стари се те, стари! А, не мой! Ага! Иде мал, Спаско, тук сме! А, така, сипи от нашото вино! А, така! Ако, дай на нас да сипе! Не, пинете си! Айде, Георги, остави виното, дай първо да начукам курбана, да си раздадем за здраве, па тогава виното. Има време за него. Чекай, баба, чекай! Чекай! Мой баба така зарута е! Моя бато ти е тук, ми и стари ора има! Ма не може се пресеге през суфрат! Най да носиш яйцето на Свети Георги. Явата! Носи кирчица на кръста да туриш и яйченцето да туриш. Баба, ти се викне да дойдеш да ручиш. Айде, баба, пръв! На кой пашинки да дадем? Дръж, Георги Дочева, богач. Машинки дадем на кумовето. Оти, те са ни най-важни на суфрата. Дай тук. А, така. Айде, невесто. Мале. Айде. Първо китурим на кумовете. Благодарим. Заповядайте. Благодарим. Ива и здрава. Айде, Георги, дай на кумшиите да носим. А, така. Къде си, невесто? Айде, тури на кумшиите. Айде, комшии, заповедайте! Благодарим! Да ви насплари Господ на година повече да имате! Амин! Да, яйте, заколете! Е, пашинки се прекръстим и тогава ти се вземем! Да ни е на помощ, Свети Георги! Айде, имайте си! Е, кумец! Ма ти си заклал най-дебелото агнебе! Умови са ни овците! Най-умовото, най-дебелото сме заклали! Първото беше! Така е, толкова това се убава. Мераклия ми е чурбаджията, затова и стоката ми е убава. Така. Айде, кушите, имайте си. Такова вино. А на здраве. Здраве, живи здраве. Айде, живи. Какво сте набре? Отреко е момата, бре. Браво. Ама що си се развикал, бре? Мисли и за жене не имаш. Друго беше едно време. Е, друго беше. Друго беше. Трябва да направя колко Свети Георги. Друго време беше. Трай. Ама бъде си е намерил. Друго време. Мома от сой. Мома от сой. Ще го видим тоя сой. Трай. Кому ви ни го слушайте? Радостки си имаме в кащи. Ке венчавате, ке кръщавате. Само живот и здраве дай. Амин, дай Бож. Ке кръщаваме, само деца да има.
да се раснат много деца. Амин, дай Боже! Дай Боже! И на шлинкото урото ке водим. Така? Вие до вечера. Сте ми добре дошле в кащи. Георги си имаме. На децата готешки направим. И ягнета има, и вино има. Да дойдете заедно с нас, да се порадвате на децата. Ще ви издам. Айде на здраве сега. Ще дойде. Вие ще дойде. Айде на здраве. Айде на здраве. Ей, Анко. Ей, ора. Ние ядем и пием. Ама гледайте от Аладжовица какъв черен облак е. Ке пада голем даш. Ако, Марине Вести, ма нека завали даш на Гергьовден е златен дъжда, ма всека капка е жълтица, да надей Свети Георги много барикет тая година. Ми то празник без песни и без игра не може, ама децата да раздигат суфрата, че ако завали, ги намокри чергите. Айде, седи ли да се прави? Ей, Анко! Ти свекръва си станала. Урото ти поведеш. Живи и здрави си, Анко! Тръгна ми е, тръгна ми е, тръгна ми е, мори Свети Георги, тръгна ми е, мори Свети Георги. На финала на днешната ни среща ще ви зарадвам с един хубав народен танц. Танцът Гергьовден ще видите в изпълнение на фолклорен танцов състав Нестини към Лесотехнически университет, град София. Оставям ви да го видите и не забравяйте да бъдете с нас и следващата седмица. Довиждане!